Здравейте всички, аз съм Devil BG. Това е втория епизод на Jetpack Joyride. Днес мисля да минем ето тази мисия. Buy a new item in the stash. Smash a hole in the wall. Това не го разбрах. Това ще го направя и това ще го направя. Сега, значи, the stash. Искам да си купя. Какво да си купя? Добре, значи, като минем първата мисия, ще си купя и това. Демек, сега като минем... Quit. Сега първо ще мина една мисия с парите. Да събера 500 там колко кинта. Добре, леко ми зацепва. Добре, ще се върна след малко. Аре, паузирай се, бе. Така, върнах се. Добре, има един много як ефект. Дето чупят сега като варества. И тази птичка много маки. Бам, как се чупи това? Бам! Аре чупи, чакай, аз пари събирах. Така, пак. Сега, 100 кинта за тази игра ще ми стигнат. Не. Фак! Добре. 100 кинта. Събирам. 100 кинта. Хопа. Добре. За сега добре. Ето тъй за 5 игри всичко ще стане. Така. Опасността минава. Добре. Тук военни. Те изправят ли някакви пробитката? Опа. Или знаят, че съм тук. Но май е второто. Късмет. Така. Добре. Късмет. Добре. Значи мисията ми да щупя и тия сините, така ли? Така ли? Тук и тия имаше на земята, ама не на тая. Смисъл тук те, защото сме нещо в океана или къде. Така. Добре, повече от добре е това. Хоп. Фак. Не. Взех го. Дракона. Обичам го. Браво. Събрах 200. Сега 250 и следващата игра толкова. My best. Минах си рекорда. На епизод. Това ме прави радостен. Баб Георги. Пази се от ракетите, Георги. Опа, Георги стайл. Добре, събрах 200. Опа, Георги. Тук, Димко. Не, фак. Не, тук никакъв шанс това да го фана. Има шанс, ще го фана, yes. Ще го фана го. Фани има за да видите.
става тук? Помощ! Минах го. Пари, мангизи! Не, фак! Фак! Ай, бак гейм за мен. Бам. Тук ми е бил. Там ми е било спасението. Ма ти наистина няма да ми дадеш нищо. Прави. Тъй. Сега. Значи събрах 277. Но остана да събера 246. Вече си минах нов рекорд. Направих. Добре, само този епизод ще мина на 2 мисии. Да, за парите и да се облека. И това ще е за този епизод. Така, 246. Добре, тук има всякакви различни цветове, иначе мисията ми е да ги щупя, така ли? Деме, всякато политвам малко. Чакай. Добре, значи аз просто ще стоя най-горе. Ще ги чакам. Фок. Добре, не го фанах това. Не. Фак. Ми трябваше, защото иначе нямаше как да ме... Не, ще го фана. Не, фак. Добре. Сега трябва да събера 203. Колко? 203? 203. Така. 10. 3, 4, 8, 5. Монстърчице, и аз те обичам. Аре, защо? Аз искам да ги чупя този телевизор. То колко трябва да щупя на един път или на една игра или... Да, я знам. Я. Значи smash hole 8 пъти, 2 пъти. Това не знам. Обаче или това е мисия или на мен така ми се струва. Сигурно на мен така ми се струва. Извините, за дето ви убивам. Ти виж, що пощадя. Така. Добре, събрах 70 панички. Ей! Минавам от най-отгоре. Оп. Се опитам да ва пощадя. Ами опитах се. Шанс. Къде са паричките? Добре, малко се позасиля. Фок. Добре, 96 минус 203. Ще видим колко ще стане. Сега имам, добре, толкова с 96 още. Добре, тази мисия я минах, не знам как. Добре, клипа вече е 9 минути. Ако поредицата на Jetpack Joyride ви харесва, може да я харесате, да ми дадете лайк на клипа, да се абонирайте за мен. Пари. О, взех го. Хопа. Добре, оставаме 96. Опа, вълничките, опа. Ай, готово. Минах си и тази мисия. Сега остана да събера около още 100. Ще смина и трите мисии. Опа. Так. Следващия епизод не знам какво да направя.
Но мисля в момента, както сега на 8 Ball Pool, имам 3 епизода качени, имам там още заснети. Тук имам само... Тук нямам качени в момента, но явно ще го кача. Не, фок. Добре, спасих се. Какво щях да казвам се? И така ще ги редувам по 3 епизода. Мисля на един ден да качвам по 3 епизода. По такива там по 6 минутки. Фак. Добре. Спасявам се за сега. Така. Клипа вече е 10 минути. Фак. Клипа вече е 10 минути. Опа, минах си миналия ми рекорд. Хопа. О, това е било на коса. 1, 2. Сега ми остана да си купя. Каш 35 токен. Добре, това ще го направя следващия епизод. Това не знам. Ай, давай. Давай, колко събрах? Още 3. Без 3485. Хелия. Така, добре. Вече имам пари да си свърша мисията, така че просто ще се блъсна, за да свършва вече епизода. Ще стана 12 минути. Давай. Добре. Тук. Да сташ. Сега ще си купя, както казах, ето това. Бай. Така. Купувай, бате. И not go green. Добре, това ми е готово. Моят профил. Какво е това, О, аз имам ли ги тия? Бай. Имам чувство, че преди ги имах. Имах ги. Но вече ги нямам. Моят профил. Jetpack. Joyride. Тук много бахте jetpack ли? Golden Piggy Pack. Ще си купя това за 12 000. Или това за 8 000. Това ще е епизода. Надявам се да ви е харесало. Коментирайте, оценявайте. Ако ви харесват клиповете, ги харесвайте. И до скоро!